която част от селата не е ефективна. Защото се отнася с стотици села в България, в които няма никакъв. В половината на областни центрове също няма болнична аптека, така че никой не може да си купи най-обикновените лекарства. Това, което е важно да се каже, че в тези ветни машини ще бъдат разположени и сложени, поставени само на някои лекарства, които са ветни. Става дума за лекарства, които всеки от вас, има уредните деца, много ли купят аптека, като аспирин, аспирин и така нататък, да продължавам с търговски марки и вина. Всички случаи тези лекарства и в момента не ги лежат на контрол в смисъл, в който се влагат в фармацевтиката, така че те не са абсолютно основателни. Те това начинното обяснение, че биха се подавали лекарства, които са с рецепта. Няма как това да става, защото лицензионния режим на тези автомати ще е такъв, като да са аптеките. Няма как да се поставят такова лекарства, да се посвета няма да се случи. Лекарствата, които ще бъдат в тези лекарства, трябва да кажа, че голяма част от лекарствата с ним може да ги купите от супермаркет дори. Така че те не са в списъци, които могат да бъдат от какъвто и да е проблем, касае здравето на хората. Дали аспирините могат да бъдат опасни, всъщност, че фармацевта преценява какво лекарство да даде, или дали да го даде, дали не, дори като става въпрос за аспирин. Това разбира се, че не е така, и вие всички знаете, че става дума за аптека. Пита ли ви някога фармацевта, като влезете в аптека, какво ще правите с този аспирин? Ако сега вляза в аптека и купа 10 опаковки аспирин и ги спия, мога да ви кажа какво ще се случи с мене, те са токсични. Толкова много аспирин. Но няма да ми попитат какво ще правя с тях. Какво се случва в момента по същите тези села? Който ходи до големия град, отива с един голям сак и пазарува недро от магазин. Нещо повече, малките магазинчета се зареждат с такива лекарства от първо необходимо, защото магазинерът ги е купил недро от аптеката по същия този механизъм. Кой контролира това? Кой го контролира? И в момента това не се случва. Кмета, който и да ходи до големия град, пазарува на едро лекарства и ги разнася по възрастните хора, които сами не могат да отидат и нямат и възможност да вземат автобуса, да слезат до големия град, да си купат каквото и да лекарство. Така че този механизъм в момента го има. Нещо повече да попитам. Кой контролира саковете, които влизат всеки ден от Гърция и Турция? Влезте в аптеките, които са в Одрин, да видите как се пазаруват лекарства. Една част, защото са много по-евтини от България, друга част, защото просто липсват в България. Кой го контролира това? Защо фармацевтите протестираха, когато затвориха хилядите малки аптеки по селата? Те ги затвориха, защото не отговаряха на масовката, новите лицензионни режими. Защо тогава те не протестираха, че същите тези хора по селата остават без каквато и да е грижа по отношение на достъпността с лекарства? Аргументът, че фармацевтите консултират пациентите, когато си купуват лекарства, е, меко казал, несериозен. Аз не си спомням някога да ме консултирал фармацевт, когато си купувам аналогин за болка за зъб или за каквото и да е друго. Така че отново казвам, тези страхове не са по никакъв случай аргументирани добре, защото тези лекарства, които ще има в машините, са същите, които се продават абсолютно безконтролно на цялото наше население. Само да уточним това позиция на цялата парламентарна група. Категорична позиция на цялата парламентарна група. Да, да, категорично. Ако може, учим, кратко сезирате бизнес интереси от гилдията, това да не се приеме. Няма да си позволя да направя такова заключение, защото на аргументите на пак част от аргументи на фармацевтите са, че някои нечисти интереси ще бъдат участващи в тези машини и това ще бъде организиран като някакъв бизнес, който не е регламентиран. Ще бъде въпрос на сериозни бизнес интереси от други хора. Но мога да кажа и в момента, че голяма част от малките самостоятелни независими аптеки са изтласкани от големите вериги. Нещо повече, наблюдава се нещо, което е забранено със закон, вертикална структура на производител, вносител и собственик на аптеки. Тези неща не трябва да ги имат, те изкривяват пазара, правят го ненормално висок или странен, най-малкото изглеждаш, и като цени, и като всичко. Всеки, който отиде, може да види базовите лекарства, които купуваме на едни цени, колко струват в държави, които са доста по-напред икономически от нас. Така че не е нормално да има такива цени. Тези цени съществуват заради нерегламентираните вертикални структури и именно тук е място на държавата и най-вече на регулаторните органи да разкриват тези структури и съответно да ги санкционират. Благодарим ви. Благодарим.